Днес ще говорим за това как вълната, за която ви предупреждавах, удари и мен. И защо това няма нищо общо с това някой да е дал работата ми на ChatGPT. Ей, Грок, закарай ме до Staples, който е на Bay Review Drive, след това до Food Basics, който е на Issa Road, после до Rexall, който е на същата плаза и накрая до Dollarama, която е на същата плаза. Започнах навигацията. Благодаря ти. Чао! Здравейте, хора! Ако сте забелязали, че около 2 седмици нямах видео, има конкретна причина за това. Истината е, че ме съкратиха. Вълната, за която ви говорех в предното видео, удари и мен. Може би не пряко, но косвено влязах в статистиката на хората, които AI заличава от пазара на труда. Както казах, в моя случай не е буквално. Фирмата не е решила да ме махне, защото ще даде работата ми на AI. Случи се нещо друго. Нещо, което действително очаквах, просто не очаквах да стане толкова скоро. От много месеци говоря с жена ми как фирмата, в която работя, изпитва трудности. Много хора биват съкратени. Преди повече от половин година уволниха маркетинг менеджера. Преди 2 месеца останах последния човек в маркетинга. И тук даже идва смешното. Компанията е сравнително голяма. Около 300 човека. На изпълнителния директор докладваха само 6 души. Вице-президенти, директори и аз. Обикновен маркетинг специалист. Да, какво се случи и как AI стана причината днес да нямам работа? Мисля, че е важно да го чуете, защото това може да се случи и във вашата компания. Първо, с какво се занимаваше компанията? Ние помагахме на фирми да интегрират софтуер за складово управление и като цяло за фирмено управление. SaaS модел. За тези, които от вас не знаят, SaaS означава Software as a Service. Софтуер като услуга. Не купуваш програмата наведнъж, плащаш абонамент и я ползваш в облака. Дълго време това беше много добър бизнес. Едно приложение за склада, друго за фактурите, трето за CRM. Всяка задача си имаше свой софтуер или подразделение на софтуера. И около всеки такъв софтуер имаше хора, които го продават, внедряват, обучават, поддържат. AI счупи този модел, защото прави разработването на софтуер по-бързо, по-лесно и по-евтино. Вместо десетки специализирани инструменти, все по-лесно могат да се създават по-малко AI приложения, които покриват много задачи. Моделът се измества от едно приложение за всяка задача към едно AI решение за много задачи. Освен това, все повече фирми си правят свой собствен софтуер, специално за техния бизнес, от AI. Самият софтуер в един момент престава да е нещо рядко. Става нещо, което може много лесно да се създаде и да се внедри. В такъв свят фирма, която се занимава с интеграцията на софтуер, няма особено много въздух. Трябва да съм честен и наистина очаквах това да се случи, просто не очаквах да е толкова скоро. И не правя това видео, за да се оплаквам. Изобщо не е така. Откровен съм с вас, защото това може да се случи на всеки. Важно е да разбирате света на изкуствения интелект и как влияе върху бизнеса. Не върху слайдовете, а върху заплатите, върху отделите, върху това дали изобщо ще има фирма до година. Аз съм зрял човек и самото съдържание, което правя тук, трябва да ви подсказва, че съм се подготвил за такива сценарии. По един или друг начин. По-важно е другото. Промяната идва. Никой не е застрахован. Всеки от нас рано или късно може да изпадне в подобна ситуация. Сега пред мен стоят други въпроси. Каква работа да търся? Има ли изобщо хляб в маркетинга? Или той ще бъде напълно автоматизиран от AI? Като цяло, каква работа има бъдеще и колко време ще се задържи тази работа? Ако сте гледали последното ми видео, вероятно знаете какво мисля. Първата вълна, която AI ще удари, са работите, които се вършат пред компютър.
Така че каквато и да е работа, свързана с компютър, е вероятно да бъде безсмислена след 3 до 5 години. Втората вълна ще отнеме малко повече време, защото за нея трябват генерализирани хуманоидни роботи. Затова в главата ми се върти нещо, което се върши на място. И знаете ли какво ми се въртеше? Една идея, която беше почти невъзможна, но се пробвах. Кандидатствах в Tesla като сервизен техник. Нали знаете, вярвам в компанията, мога да се уча бързо. Мислех си, ако първата вълна прибира работата пред компютър, може би има смисъл да застана до колата и малко да си поизцапам ръцете. Отхвърлиха ме, нямам достатъчно опит и това е напълно нормално. И това е част от историята. Това не е нещо, което не очаквах, напротив, даже беше напълно очаквано от моя страна. Просто исках да пробвам и го казвам, защото искам да знаете как трябва да мислите върху нещата и как трябва да разсъждавате върху тези проблеми. Междувременно преоткрих нещо друго. Grokbot. Не като чат, който питаш едно нещо и получаваш един отговор, а като платформа, в която един човек може да има цял екип от агенти на свое разположение. И точно това правя сега. Не за да се крия от пазара, а за да усъвършенства умението, което според мен ще е от критично значение в света на AI. Какво означава това на практика? Аз не пиша на един бот да ми намери работа. Разделям работата на роли. Скаут, един от ботовете ми, един от агентите, търси обяви. Скрин гледа дали позицията изобщо ми пасва. Не по заглавие, а по това какво реално мога и какъв опит имам. Тейлър пренаписва автобиографията за конкретната роля. Work попълва формите и прави регистрациите ми в тези сайтове и нищо не се изпраща, докато аз не кажа да. А по средата е Skipper. Това е агентът, с който говоря най-често. Той е координаторът, шеф на другите агенти. Ако имам въпрос или идея, я обсъждам с него. Той говори с останалите, разпределя задачите и ме съветва, включително дали даден процес не гори твърде много токени, за да ги разпределим по-умно. Забавен е и вече ме познава достатъчно добре. В този смисъл той не е инструмент, по-скоро се усеща нещо като партньор. И в това е революционното. Не че имаш един умен чат, а че един човек с компютър и достъп до тази платформа може да се превърне в предприемач, да има екип, да пуска процеси, да строи неща, за които доскоро ти трябваше цял екип и офис. Както казах в едно от видеята си, в бъдеще няма да просперира човекът, който може да работи много. Ще просперира този, който умее да управлява множество способни агенти, да им помага в комуникацията и да насочва екипа. И това вече не е само моя теория. Преди няколко дни излезе материал точно за това, че Grokbot прави наемането на екип почти безплатно. Че един човек може да построи компания от AI колеги преди всички останали да го направят. Не е безплатно, има абонамент, токени, грешки, човешко време, но посоката е вярна. Доскоро питаше чатбот за отговор. Сега спираш да искаш чатбота да свърши някаква работа и започваш да я раздаваш на различни агенти. Даваш роли, учиш ги, слагаш граница какво могат да правят навън и държиш курса. Това е революционно. Не 50 бота, а че един човек може да има организационна сила, която преди беше запазена за компаниите. Това вече не е теория, гледам го отвътре. Агентите комуникират помежду си. Ако някой получи код за потвърждение, влизат в имейла, гледат го и го ползват за регистрацията. Сам самичък още в началото, Skipper се сети да добавя редове в таблицата с позициите, за които съм кандидатствал. Това включва датата, на която съм кандидатствал, компанията, позицията и линк към самата позиция. Без изобщо да му казвам какво трябва да прави, че това трябва да е като задача. И това наистина ме изуми. Разбира се, не е перфектно. Все още не могат да минат всяка рекапча. Понякога трябва да се включа, понякога питам какъв е статуса за нещо, за да задействам процеса отново. Но в общи линии тази технология е брилянтна. И пробвам същото не само за търсене на работа. Пробвам го и като модел за бизнес. Местни фирми с остарели сайтове или такива, които изобщо нямат. Агентите събират публични факти, пишат страницата, правят им уебсайт, подготвят съобщение, аз
накрая решавам какво да излезе навън, кое съобщение да бъде изпратено и коя оферта да бъде изпратена. Затова ви го казвам. Не за да ви казвам, че ботовете са перфектни, а защото това отключва възможности. Всеки, който се научи да управлява такъв екип, вече не е сам пред компютъра. Има хора, просто тези хора са AI агенти. Ако вълната прибира старите роли, аз не искам просто да говоря за нея. Искам да разбера какви ще са новите роли и как може те да се емулират от AI. Сега ще имам няколко месеца, в което ще получавам обезщетения за безработица. И докато си търся нова работа, мисля да отделя малко по-голяма част от времето си на съдържанието за канала. В този ред на мисли, когато започнах канала, ви казах, че имам две цели. Краткосрочната – да направя всичко по силите си, да дам повече гласност на тази технология в България. И ако мога по някакъв начин да допринеса за приемането и там. От началото на канала съм направил около 13 видеа, в които демонстрирах FSD и говорех за тази и други технологии, които смятам, че ще променят света. Създадох петиция, която събра 120 подписа от добросъвестни хора, които виждат, че в това има смисъл. Изпратих тази петиция до 5 държавни институции и множество медии, с предложения за съдействие от моя страна, ако мога да бъда полезен с нещо, данни, материали или дори разговор. В общи линии наистина направих всичко, което ми е по силите. И смятам да продължа с дългосрочната мисия на канала, да достигна до възможно повече хора и да създам общност от хора, които се вълнуват от технологиите, бъдещето и имат интерес да говорим за AI цунамито, което се задава. Защото колкото повече обсъждаме това, толкова по-подготвени ще сме за него. И фактът, че очаквах това да се случи с мен и съм подготвен за това, е доказателство, че има полза от тези разговори. За съжаление не мога да достигна до голяма аудитория, ако се лимитирам регионално. А точно това правя, когато правя видеята ми на български език. Затова смятам да сменя езика на канала на английски. Не, че бягам по някакъв начин от вас, а защото този разговор не е само български разговор. Вълната не спира на границата. Ако искам този канал да стане място за хора, които мислят за AI, роботика, автономия и какво остава за нас, трябва да говоря на езика, на който този разговор вече се води по света. Така че от следващото видео каналът ми минава на английски. Ще добавям български субтитри за тези вас, които имат нужда, но каналът си остава същият, само вратата се отваря по-широко. И искам да ви кажа нещо преди да тръгнем. Не съм сам в тази вълна и вие не сте, всички сме в кюпа. Едни вече усещат водата до кръста, други още гледат от брега. Няма значение. Колкото повече хора сме на борда, толкова по-добре. Повече идеи, повече разговори, повече шанс да разберем на къде отива това преди да ни залее. Аз не ви каня да се страхувате с мен, каня ви да сърфираме заедно, защото цунамито идва така или иначе. Въпросът е дали ще го гледаме от брега или ще сме достатъчно хора на дъските да си помагаме. Ако сте стигнали до тук, значи вече сте на борда. И това е достатъчно, за да продължим. Така, колата кара, а ние говорим на къде отива света. Чао от мен и до следващото видео, вече на английски език.